I zdravejte, hora, dneska, както виждате, играеме Sofia City Metro 2 заедно с Коко Бегения, так му вчера се запознахме по Дискорд. Имам драга, но той, който не може да говори, както виждате сега, ще се возим на червена модернизация. Ало? Да? Здравейте! Чакай, какво става? Чакай, какво пише? А? Къде е какво пише? А там горе пише нещо за... за... влаковете. Внимание, вратите се затварят. Следваща станция, Сердика 2. Връзка с линия М1 и М4. Бизнес парк, летище София. Този казва... Next station, Сердика. Чакай да кажа. Бизнес София Airport. То по принцип се казва Transfer to Line 1, Yuri Models, N294, Bulgaria, Sofia Airport. И на български звучка си линия 1, Yuri Models и линия 4, Bulgaria, летище София. Да. Засили се тук, защото е дългия тунел. Какво? Да се засилиш, засили се. Еми не мога, да съм на максималната скорост 80. То тук трябва да вдигнеш по-висока скорост, защото е дълъг тунела. Когато наближи време за наближаване, просто намали. Ето то Baconhead. Виждам го. Помниш ли го той Вилиан Василев, то най-големия пич? Да. О! Ендраган ли ти? Виж отзад кой е, виж отзад кой е. Създателя на града. Да, видях го, че лети. Да, аз сега го забелявам. Сега трябва да намалиш. Връзка с линия 1 и линия 2 за бизнес парк и летище София. Не, така ли беше? Не. А, обилия летище. Стой така. Станция Серика. Връзка с линия 1 и линия 2 и линия 4. Обега летище София. Серика Стейшън. Трансфер шир ту лайн 1. Юли Младус. Ентер лайн 4. Обега София Ерпорт. Така се казва. Внимание! Вратите се затваря. Следваща станция. Национален дворец на културата. The next station is National Palace of Culture. National Palace, the next station, National Palace of Culture. Точно това казах. Да, линия 3 не е готова, така че не е нужно да се казва така. Да, как, знаеш, влака кога... ми е развален. Влака е развален. Виждам го, дерейлирал си малко. Чай. Не се засилвай! Ще дерейлираш! Остави го този влак изпитателя, ако искаш. Той може да се оправи на Витуша, не знам.
това се чуваш. Дори как направихме така, че... Ако искам го направи да падне, аз ще обълзигам видеото. Аз просто делем ти лоби. Аре бе, ви! Ти, ти ли, на коя станция? О! Част от него го оправих, ама все още не реагирал. Аз вече съм на друг влак. Абе, как ще минеш така, бе? Аз просто ще побързам към тебе да отида. О, майко, падна па! Аз ви не знам просто... Не знам просто... Влака не се разведе така, че да не може да се кара. Влака падна, направи го падна! Аз ще отивам към летище София просто. Окей. Okay. Пак да реагира, бе! Аз се босам в това. Къде да отида да те чакам? Сливница. С билети. Фейк билети! Какво се чу? Какво се случва с това влак? Каза ти за хорова! Пак е да реагира, бе! Този влак ме е провалил. Ако искаш направо, вземи за една модернизация направо. Ух, видеото ще ми се провали така. Знам, просто почти някакво ново и го, и го махне. Аз не знам какво да направя. Ох, спокойно, аз мога да го паузирам докато дойдеш. Не, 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 аз съм на това зад него. Зад Русича. Зад Илария Русича. Ти с червената модернизация, нали? Да. Виждам те. Само ако бяха се добавили дълги, щеше да бъде по-хубаво. Бипни! Да. Бипни! Искам да добавим те дълги влакове, защото са по-готини. Тия не... Аз не ги харесвам къси. А той аз. Както виждате хора, пак сме на червена модернизация, защото предишната ни дерейлира и както видяхте падна. Дай всичкото отгоре. Мене! Аз днеска дори... О! Искам да кажа, че след 10 минути можеш да приключиш видеото, защото има едно важно нещо за тикет инспектор. Окей, но летище София го приключвам, аз без това ще направя втора час. Добре. Пак е забоса тоя и лав Русич, бе! Ами аз ми спира много рязко! И не мърда, като има още ново място! Ама защо не караш и просто към посока Витоша? Що ти имаше друг влак там? Той беше паднал, аз го... Той паднаш на, на национален дворец на културата, той падна, аз го направих и падна. Аз го... А, чакай! Може
Може да... Ехо, се... Ела на са. Добре. Излези е от тази част на влака. Искаш ли да ти покажа едно нещо? Кво? Излези на влака. И мини през стената. О, това го знам, на и това го знам. А, окей. Найс. Не ми казва, че това го развалих това влака. Той само скочи като някаква пищалка. Да. Чакай ме, че ми лаги! Окей. Последната врата. Играта ми заби! Идвам! Любимото ми метро, все едно. Аз ще имаш подържат. Какво ако имаше червено? Син. Щеше да бъде много готино. Синя модернизация? На този влак, да. Те не знам дали щяха да го добавят, защото тия влакове ги модернизират вместо номерно и ти ги пускат вместо номерно. Е, Унгария ни ги подари. Какво да направя? Що се засилваш, бе? Освен Русия, Унгар. Озеро Сеч Крашо. Както и той аз. Русича Крашо и ние мисля, че също крашнаха. Да, ние заради Русича крашнаха. Дай назад! Не мога, аз не можех да се махна, защото... Отиди някъде, закарай го този русич и го из... Не го три, ама го накарай да падне! Еми, като... Ние можем да паднем също. Нека просто да хванем метрото с една дружба. Хайде да отидем на private сервера, ставай, защото няма да правим кочина тука. Аз имам private сервера, обаче не ми е подесло това. Аре в private сервера ти. Ти ако имаш безплатен, е безплатен. Да, си. Аз не съм написал. Някой вече ми е лайкнал едно видео в YouTube. Първото ми видео, което качих днес. Ей, хора, няма да се получи това беше видеото. Надявам се, ви е харесало. Ако ви е харесало, поставете коди лайк, абонирайте се и от мен, хора, чао!